Новини. Добър вечер, вие сте с обзорната емисия Новини на медийна група Добруджа за днес, 23 октомври. В началото пореден пътен инцидент. Тежка катастрофа е станала малко преди 15 часа на околовръстния път на Добрич, на около 500 метра от разклона за село Козлодуйци. Джип BMW, управляван от жена, напуска пътното платно и се удря в край пътно дърво. Жената е отведена от екип на Центъра за спешна медицинска помощ в Добричката болница. Временно бе ограничено движението в една от лентите в района на катастрофата. Стотици добруджанци се включиха във вчерашния протест срещу добива на газ в региона. Над 160 автомобила и 200 мотоциклета се включиха в мотошествието, организирано от инициативния комитет против добива на газ в Добруджа, като участниците образуваха 8-километрова колона. Мотошествието тръгна от центъра на град генерал Тошево, продължи до началото на село Карадам и се върна обратно. Чужденци, живеещи в селата в Добричко, развяващи българския флаг, също изразиха твърдата си позиция против добива на газ. Това е знамето на Български воински съюз Васил Левски и БНО Шипка. Ние подкрепяме протеста от гледна точка на това, че в момента ако отровят Добруджа, те отравят България и ни обричат нас, децата ни и бъдещи поколения на смърт. Този геноцид трябва да спре, политиците трябва да се вземат забележка от народа, защото в момента на днешния ден ние сме извадили един чук, който е чисто символичен, но народа ще ги помете и то много скоро време, ако те ни влязат в ролята си. Стига са ни предавали националните интереси за жълти стотинки. Това са човешки съдби, това е човешки живот. Това е човешки живот, не струва никакви пари. Така че ние ще защитим България като цяло, защото защитайки Добруджа, ние защитаваме България. Строително-ремонтните дейности на сградата на пожарната в Добрич стартираха в края на миналата седмица. Те се извършват в рамките на проект «Внедряване на мерки за енергийна ефективност и ремонт на сградата на Регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението Добрич». Сградата е въведена в експлоатация през 1989 година, припомни комисар Дарин Димитров. От тогава към настоящия момент са правени единствени ремонти по фасадата на сградата, което включва подмяна на една голяма част от дограмата и вътрешни измазвания и ремонти с боя. Към настоящия момент друго към сградата не е правено. Сега предстои да бъдат извършени няколко дейности. Едната от дейността е топлоизолация на външните стени, топло- и хидроизолация на покривите, подмяна на гаражните врати на противопожарните автомобили и подмяна на част от отоплителната инсталация и газифициране на сградата. Това са основните мерки, които би трябвало да повлияят на енергийната ефективност на сградата. До момента сградата ни беше не отговаряща на изискванията на клас Б и нагоре. Тоест, с мерките, които ще се въведат сега, сградата би трябвало да отговаря на класа. Към момента топлинните загуби, които е имало сградата, са били доста по-големи, отколкото трябва да бъдат, след като се извършат тези мероприятия по сградата. Безплатни прегледи за измерване и оценка на растежа на децата се проведоха днес в ДКЦ 2 в Добрич. Прегледите в град Добрич са част от стартиралата кампания Grow Inform на Варненското дружество по детска ендокринология. Целта е на време да бъдат открити и диагностицирани дечицата с нисък ръст и да се повиши знанието в обществото относно детския растеж и проблемите, свързани с забавянето на детския растеж. Колко сантиметра от медицинска гледна точка са нисък ръст на дете? Гледаме родителския ръст. Аз тук мога да ви покажа табличките, в които тук се сравняват децата с останалите деца по пол и възраст. Ето виждате тук момиченца от 2 до 20 години на 8 годишна възраст, колко са 130 см, които са 120, че са по-нисички, под 120 вече са значително по-нисички, но
Как да разбереме дали е нисичко или високо, зависи много от ръста на родителите. Оттам ние преценяваме в кой растежен канал се движи детето. Дали ще бъде тука на 8 години, дали ще бъде 120 см и това ще бъде нормално за него, или на 8 години ще бъде 135 см и това ще бъде нормално за него, зависи и от родителския ръст, и от ръста на детенцето назад, защото ние го сравняваме и спрямо себе си. Гости от Португалия, Хърватска, Полша, Гърция и Румъния посрещнаха днес в училище Димитър Талев. Събитието е част от международния проект «Моята Европа, моят живот, моето бъдеще», в който Добричкото учебно заведение е партньор. Това сподели за Радио Добруджа Даниела Еленкова, ръководител на проектните дейности. Особено сме щастливи, че наистина в рамките на този месец ние сме за втори път домакини на проекта «Разъм плюс». Проектът «Моята Европа, моят живот, моето бъдеще» е с цел да се развиват езиковите и компютърните компетенции на учениците, но със средствата на култура, музика, танци, кулинария, история. Така че при всяко едно наше работно посещение се засяга една от тези теми. Темата тук в България е музиката свързва поколения и народи. И цяла седмица нашите ученици ще изпълняват най-разнообразни дейности, свързани с тази тема. Нашите гости през тази седмица ще пеят, ще дискутират, ще правят онлайн проучване за музикалните вкусове на тинейджерите в Европа. Ще им бъдат демонстрирани, ще бъдат научени на български народни танци. Отделно вече страните партньори са си подготвили предварително изпълнение на чужда партньорска песен. Предполагам, че това ще бъде най-забавното преживяване, защото за всички нас е трудно да пеем на чужд език. Българската страна ще пее на какъв език? А българската страна ще пее на гръцки език. Нашата песен ще бъде изпълнена от румънското училище. Продължаваме с волейбол. Добруджа 07 победи Марик Юнион Ивкони с 3-1 в матч от четвъртия кръг на Суперлигата. Играчите на Петър Пенев доминираха на блок, атака и сервис, което бе причина и за категоричния успех. По 15 точки за домакините реализираха Жулиан Георгиев и Мартин Мечкаров, 14 точки записа Денис Чавдаров. Те ни затрудниха, но и липса на концентрация. Винаги втория гейм допускаме така спад в играта. Не знам, може би липса на концентрация. И има определено върху какво да се работи. Липсан и Маринков в посрещане, вижда се, но стараем се с това, което имаме, да играем добре. Нашия отбор има явно някакъв проблем с този втория гейм. Взимаме на всички отбори първия гейм. На Лука от два мача, на ЦСКА, сега с Марек и после втория гейм се получава едно отпускане. Явно някакви психологически проблеми имат някои от състезателите. Просто изключват, така да кажа, втория гейм. Не знам на какво се дължи това нещо, ама ще работим и ще опитаме да го поправим, да не се получава така. От началото на сезона се знае, че тази година ще се разчита основно на мен, тъй като имаме проблеми с разни контузии и така нататък. И за това. В кой от елементите смяташ, че си най-стабилен? Може би в атака, сервис. А днеска как успяхме да ги надиграем, Марек? Кой ни беше най-силният елемент? Блока, може би? Ние ги натиграхме в всеки един елемент. Бихме по-хубав сервис от тях. Много, много повече блокади им направихме и това даде резултат. Видях го така, както го бяхме планирали. Благодаря, нали, за това, че ни честити. Благодаря на феновете ни, на всички спонсори на общината, пак че не подкрепиха. Пълна зала. Наистина очаквана победа, но без никакво подценяване от страна на състезатели от моя страна. Факт, всичко, което планирахме като игра, се получи и може би пак един втори гейм, в който показваме нашата слабост. Сме царе явно на това и можем да си контролираме винаги втория гейм да го губим. Надявам се, че в най-скоро време ще почнем да го контролираме, да можем да го печелим. Благодаря на всички момчета. Мога да благодаря и официално на Христо Енков, който замести достойно капитана Димитър Маринков и се показа като такъв наш капитан. С повече спонсори, сравнение с миналата година, започват своята дейност феновете на волейболния тим от Добрич. Това съобщи за медийна група Добруджа Пламена Господинова, която заедно с Надежда Велева са нежната част от ръководството на фен-клуба на Добруджа 07. Така че помощта от тяхна страна се увеличава и това ни кара да бъдем доста по-стабилни.
Тук е момента да кажа също кои са спонсорите. Звезда застанаха зад нас, Агростас, Рай Агро 2014, Аквавива, Valid Computers, Дези, Мечока Бен и Select Engineering. Да. Всъщност, за какво ви трябва по-скоро тези спонсори на фен-клуба? По какъв начин ви помагат? Ами всъщност те помагат с една сума, която сума е за цялата година, но в нея влизат нали, рекламата, която ние им предлагаме, която е доста скромна наистина, но всъщност те го правят, за да ни помогнат чисто финансово, като тези средства отиват за изцяло и основно за пътуванията, които организираме. А каква е цифрата? Колко души в момента членуват в фен-клуба? Там има ли промяна на бройката? Да. Бяхте някъде около 46 или да, нещо? Да, вече сме около 75. Това е сериозно? Да, увеличаваме. Доста сериозна тенденция на увеличаване на членовете, като част от тях също го правят също само за да ни помогнат. А това, което ми прави впечатление, е момичета от Варна, които не са добри членки. Варна вече си имат отбор, но те продължават. Те членуват ли? Да, в... имаме дори едно момиче от Провадия, което идва за всеки март. Във вторник времето ще е облачно и дъждовно, ще духа умерен вятър от северо-исток. Минимална температура за Добрич 4 градуса, максимална 12. В сряда валежите постепенно ще спират, в четвъртък облачността ще се разкъса и температурите отново ще започнат да се покачват. В петък ще е предимно слънчево, през уикенда обаче облачността отново ще се увеличи и в неделя се очаква отново чувствително понижение на температурите.